Държавна търговска гимназия Димитър Хадживасилев, град Свищов. Първата търговска гимназия в България, създадена преди 126 години. Днес летоброенето не е спряло. Тя продължава да е новаторско, европейско, изпълнено с творчески живот училище, което умело съчетава традиции и съвременен дух. За да се прави бизнес, не са необходими само пари, а преди всичко работа, желание, време, енергия, усилия и идеи. Бъдещето принадлежи на идеите, на предприемчивите. Специалността ми е предприемачество и мениджмънт. Аз се определям лично като една от най-модерните специалности на територията на страната, но и в световен мащаб. В момента се намираме част по комплексна учебна практика. Анализираме конкурентите на нашата фирма Шоко ООД. Конкурентите са 3 фирми, за да получим информация за нашите силни страни на фирмата. Силните страни на нашата фирма от направения анализ за ниските цени, високото качество на продукта и това, че нашите украси са много по-добри и по-качествени от останалите фирми. Специалността дава много възможности за работа. Аз се определям като една съвкупност от способности, знания, умения, лидерски умения. Ако един ден имам своя собствена фирма или свой собствен бизнес и благодарение на тези умения и знания, които в момента в часовете и през всичките тези години съм получила, ще мога да се справим по-добре в бизнеса, в който ще се занимавам. Аз искам да продължа в същата материя, да изучавам икономиката, ако е възможно да се продължа по специалността. Спорт. Това е решението, което ще те измъкне от стола пред компютъра. Ще те раздвижи, разнообрази и добави нови емоции. Играя от 4 години в баскетбол в това училище. По принцип играя от 7 години баскетбол, тренирам. В училище се запалих по баскетбола. Преди в 5-ти клас, когато бях, имахме отбор към училище, а след това ме извикаха към по-голям отбор на града. И се записах там и много ме влече баскетбола. Хубавото е баскетбол, защото това е спорт, той ми дава здраве, също и начин на живот. Като игра, като цяло, той много ми харесва. За да си добър баскетболист се изисква да си спортсмен, да си упорит и да тренираш усилено, за да преуспееш. Да си спортсмен означава да играеш колективно, не сам, и да се слушаш в съветите на треньора. Най-новото, най-важното, любопитно и интересно ще научите от училищното радио. То е сърцето на училищния живот.
Нашето ученическо радио е възникнало по инициатива на ученици дълго преди аз да вляза в Търговската гимназия, но това е една част от училището, която ни сплотява, така да кажа, защото всеки може да си избере своята любима песен, която ние ще я пуснем по радиото и ще се чуе от всички, което малко или много допринася да се опознаем помежду си и също така забавляваме се през междучасията. Излъчването на радиото не става всяко междучасие, защото ние нямаме достатъчно време, за да го правим това. По празници задължително има предавания, голямото междучасие пускаме и зависи, все пак трябва да има някакъв повод. Живи включвания правим задължително празника на училището, празника на учителите, Деня на будителите и всякакви такива важни празници. Има живи включвания тогава. Избираме музика спрямо тенденциите, които са в някои от големите канали. Теглим техните класации и след това ги излъчваме по нашето радио, нашето лично радио, радиото на ДТГ. И така, защото иначе ако не го направим това нещо, няма да е толкова приятно и толкова важно за другите. Просто ще игнорират радиото, ако не им харесва стила, който се излъчва. Радиото работи само единствено в сградата на Търговската гимназия. Предавателът ни е много интересно за него, че е един от много малкото останали такива в България. Значи даже бих казал, че е ретро. Но все пак ни върши идеална работа. Днес на 8 ноември празнуваме Архангелов ден. На 8 ноември православната църква чества събор на Архангел Михаил. В народната представа той е водач на небесните сили и се бори против тъмните духове на земята. Наричат го още владидушник, тъй като вади душите на болните и старите хора. Без съмнение всички знаем от опит, че един правилно избран продавач-консултант може да изведе магазина в печеливша позиция, както и обратното. Моята специалност е продавач-консултант. Уча в Държавна търговска гимназия Димитър Хадживасилев. Избрал съм тази специалност продавач-консултант, защото искам да знам как да открия собствен магазин, да знам правата и отговорностите като търговец и искам да знам как да развивам собствен бизнес в сферата на търговията. Аз лично мисля да продължа в Търново с право, история и български език. Мога да си променя мнението, ще видя дали ще ми хареса четоводството и ще реша. За сега съм се насочил в Търново за история и български език за право. Държавна търговска гимназия е създадена в отговор на потребността от икономическо образование в края на 19 век. Това е един период, в който българските търговци и еснафи са завладели стопанския живот на страната, която всъщност политически им е отнета 4 века преди това. Тази епоха много добре е характеризирана от Иван Хаджийски, който е бивш възпитаник на Търговската гимназия. Той казва, че това е епохата на българските викинги, които са разчитали единствено на себе си, на своята смелост, на своята прозорливост, на своята предприемчивост. Някои от тези българи са получавали образование в страни на Западна Европа. Други, като дарителя Димитър Хадживасилев, са се обучавали в практиката. Но едните и другите са имали силното желание на българска земя да има българско икономическо училище. Убеждението, че просперитета на българската държава и нейното присъствие на европейската икономическа сцена зависят от знанието, намира израз в решението на Третото обикновено народно събрание, което на 9 февруари 1883 година приема предложението на тогавашния министър на просвещението, а именно да се създаде в Свищов първото търговско училище. Известен в този момент е народният представител Димитър Ранев от Свищов,
който по-точно става известен със своята защита в полза на това училището да бъде точно в Свищов, тъй като се разгаря дебат къде да бъде. Другият силен аргумент, това е дарението на Димитър Хадживасилев, който на 6 ноември същата година внася в Българска народна банка 240 000 златни лева. С тези пари се основава фонд, в който после инвестират и други свещовли, и други българи. И всъщност този фонд е в основата на изграждането на сградата на Търговската гимназия. Конкурентното предимство, основано на училищно съвършенство в полза на личността и обществото, това е стратегическата цел на Държавна търговска гимназия Димитър Хадживасилев, град Свищов, за периода от 2010 до 2015 година. Изграденият икономически начин на мислене, успешното съчетаване на икономика и компютърни познания гарантира успехите и постиженията на младите хора тук.